това, което виждаме като цифра, ще е и позицията, която взема в момента състезателката. Ефектно начало със поетета за 80. Много красиво отбиване в жетен торнадо събиване. Ефектен финал. Видяхте в скок кълбо и хвана топката и след това я изхвърли. Силен финал за Ева. Прекрасно изиграна топка. Добър избор, че все пак я оставиха. Първо я включиха и после оставиха в отбора. Украинките, мисля, че тя оправда напълно тяхното доверие, доверието на своите треньори и